място и в пресата се говори, еди кой си спонсор, налял пари в еди кой си клуб, в еди кой си организация. Тази дума по този начин, ако се общува, няма как да двете страни да се разберат, да говорят на общ език. Няма нещо, което да обединява повече хората от националната кауза. Искам да ви дам един пример, преди да почна с част от с пример от моята практика. Един пример за един филм, който много добре повечето от вас са гледали, защото са свързани с спорта. Това е случай с националния отбор по филмиран случай с националния отбор по ръгби на Южна Африка, когато току-що избрания президент Нелсън Мандела заварва една ситуация, в която държавата е разделена, държавата е почти пред гражданска война. Отбора по ръгби олицетворява всичко това, което е било апартейда за черни. Световното първенство обаче се провежда именно в Южна Африка. Мандела вижда потенциала, вижда възможност този отбор, който тогава е посредствен, няма шансове за световната титла, да стане каузата, около която нацията да се обединява. И благодарение на взаимодействието си с щаба, с капитана на националния отбор по ръгби, успява да накарат така, че цялата нация, включително 28 милиона чернокожи южноафриканци, да застанат за този отбор, който е символизирал апартейда. По това време има само един чернокож състезател по ръгби. Крайният резултат е, че те печелят купата, стават световни шампиони по ръгби. Това е началото на една нова обединена нация. Лекцията ще я започна с един пример от моя личен актив, който се доближава до този случай, за който споменах преди малко. През 2001 година на българския пазар навлезе компанията Космо България Мобайл, която стартира дейността на българския пазар с търговската марка Global. Основното предизвикателство пред компанията бе хората да я препознаят като национална и различна от МТЛ. Какво имаше тогава срещу нас на пазара? Моята компания беше обслужваща, беше част от маркетинговия екип на Global. 2 години работихме под инструкциите на гръцки специалисти, които работиха по стандартния конвенционален начин, но срещу нас имаше един бюджет от 60-70 милиона лева, срещу 40 от наша страна. МТЛ беше дълбоко влязла вече на българския пазар и в съзнанието на българите като предпочитана марка, спонсор на Левски. Много трудно можеше да се преборъжда пазарен дял. И в рамките на 2 години резултатите не бяха кой знае на какви. В резултат на което менеджмента на Global беше сменен и дойде един нов търговски директор, който дойде при мен и каза: виж, дай ми нещо интересно, нещо горещо, с което може да обърне матч. Тогава в общото съзнание беше, че тази компания е гръцка и защото българите да си даваме парите на гърците, като си имаме българска компания, на която да заложи. В общи линии такава беше и кампанията на МТЛ. Много хора имаше тогава, които ги съветваха да припознаят, примерно да почнат да инвестират по подобие на МТЛ в Левските, да поемат ЦСК, което им казах, че е грешно, защото това значи много противопоставяне. И тогава предложихме на Global да стане спонсор на националния отбор по футбол. Целта беше корпоративния имидж на Global да се асоциира с национална гордост. Точно тогава отбор имаше шансове да се класира за европейското първенство по футбол в Португалия, както и стана. Това е де-факто последния голям форум, на който нашите национали по футбол успяха да се класират. Слогана беше "Ела в отбора". Това е едно послание за присъединяване към общност с национално самочувствие и единност. Проучванията ни показаха, че само за един месец този слоган стана по-разпознаваем от корпоративния слоган, налаган с много пари в продължение на 2 години. Този договор стана и първия реализиран мащабен спонсорски договор в България, който да използва всички ресурси, всички техники на маркетинга, за да може една марка да бъде промотирана. До момента, знаете, националният отбор не разрешава да играе
с флуган на фанелката си много трудно може